Добър ден! Отново сте с нас, отново сме в TwoFit by Боевски. Днес ще ви покажа комплекс от упражнения, който натоварва основно долната част на коремната стена, но също така натоварва и останалите мускули на тялото. Започва се с едно много интересно упражнение. Упражнението се изпълнява на пътека, която е под наклон 15 градуса и е със скорост около 6 км в час. Много е важно тук да се внимава да не се удари главата и ръцете и краката да не попаднат върху лентата, защото тогава ще се случи неприятен инцидент. Упражнението се изпълнява 3 пъти, между 30 и 60 секунди, в зависимост от това колко физически добре сте подготвени. И пак да повторя, внимавайте ръцете и краката да не попаднат върху лентата. След като приключим на пътеката, преминаваме към второто упражнение, което наподобява лицева опора с разтваряне и на краката и на ръцете. Ръцете си вътре, ръцете си вънка. Вътре, вънка. Тук също правим 3 серии, по колкото можем повторения. Желателно е да са около 10-15. Третото последно упражнение също се изпълнява в 3 серии, по 10-15 повторения или колкото можете. Това зависи от вас. Това беше всичко от нас за днес. Благодаря ви, надявам се, че отново сме били полезни.